Здравейте, мили хора! Радвам се, че отново сме заедно, радвам се, че отново сте тук, радвам се, че сте тук, за да ме слушате. Това за мен е много важно видео, защото днес вече ще си говорим за същинската тема, заради която създадох това пространство. И то е по-точно след родилната депресия. Преди да започна, искам да благодаря на всички хора, които споделиха, които написаха коментар или ми писаха на лично съобщение. Страхотни сте, много ви благодаря. Също така благодаря на всички жени, които ми писаха да ми кажат как са се чувствали, през какво са минали и да ми благодарят, че съм тук пред вас, споделяйки частичка от моите чувства и моя живот. Благодаря. Така, правя една малка вметка преди да започнем. Първото, което е, аз родих на 24 години, в момента съм на 25 години. Най-голямата ми мечта, която съм имала в живота си, е това да бъда майка и да имам семейство. Това е било наистина нещото, за което съм си мечтала искрено, винаги. Със семейството ми живеем в София. Идеята ми е, че нашите родители, т.е. и двата комплекта баби и дядовци са из България. Т.е. ние нямаме на кого да разчитаме откъм помощ. Нямаме вуйчовци, нямаме лели, нямаме вуйни, нямаме стринки. Имаме братовчеди, които са млади хора, които си имат деца, т.е. те също си имат грижи. Така че нямаме го това нещо, като да звънеш и да кажеш: ало, мамо, ела, моля те, че искам да отида на фризьор. Но това е нещо, което ние сме знаели, върху което ние сме мислили преди Самуил да се роди, приели сме го. Това е нашия живот в момента. Мисля, че вече може да започнем с същинската история. Не мога да ви давам медицински, научни и всякакви знания, защото ги нямам. Тоест, нито съм психолог, нито съм медицинско лице, нито съм психиатър, нито съм коуч или... Не съм такъв човек. Аз съм жена, която е минала през след родилната депресия и съм тук, за да дам гласност на това състояние. Това е. Не давам медицински съвети и определения. След родилната депресия при мен започна след като се прибрахме от Пирогов. В какво се изразяваше тя? Първите признаци, че нещо не е наред, беше страхът, който аз изпитвах да остана сама с детето си. Всяка вечер, в която се налагаше аз да приготвям мляко, да му дам мляко, за мен беше пълен ужас. Да стоя на тъмно, сама, с детето си. В главата ми започваха едни мисли от сорта на дали детето ми е добре, дали всичко е наред, дали аз съм добре, дали аз ще бъда жива и здрава, дали детето ми ще бъде живо и здраво. Една тревожност, която реално нямаше почва за това нещо. Защото аз бях добре. Детето ми е добре. Мъжа ми е добре. Всички сме добре. Но в момента, в който аз оставах сама с това дете, бяха нон-стоп тези мисли в главата. Съответно, аз изключително много се плашех от това нещо. Тоест, колкото повече си мисля лоши неща, аз толкова повече се плаша. Колкото повече се плаша, толкова повече почвам да си мисля. И то е един кръговрат, който не спира. Друг отличителен белег, който ми направи впечатление тогава, беше, че аз обръщах огромно внимание на здравето си. Като казвам огромно внимание, разбирайте, че аз се чудех на какъв лекар да отида. Ходих сигурно 7 пъти на гинеколог, на 7 различни гинеколога, които да ми кажат, че съм добре. Ходих на ендокринолог 2 пъти или 3 пъти. Пак за да ми кажат, че съм добре. Ходих на очен лекар. Ходих 3 пъти да давам кръв в рамките сигурно на 2 месеца, пълна кръвна картина. Всичко беше наред, но аз не спирах да ходя да давам кръв, което, ако си човек с нормална, с здрава психика, защо да ходиш да го правиш, след като от всякъде всичко ти показва, че ти си добре? Само че аз не бях със здрава психика. Аз държах да знам, че съм добре и търсех нон-стоп. И още някой, и още някой, и още нещо да ми каже: ти си добре, ти си добре, ти си добре, няма проблем. Освен това, водих и детето си
на няколко пъти на прегледи да ми кажат, че всичко е наред. Ходих 3 пъти до Пирогов за всякакви неща и хората постоянно ми казаха: момиче, прибери се, моля те, детето ти е добре. Аз обаче при всяко нещо вземах си детето, отивах на отделението и чаках там отпред. В крайна сметка, може би на 3-я път спрях да ходя вече. За тяхно и мое щастие. Друго нещо, което беше така като симптом, да го наречем, беше едно постоянно главоболие. И разбирайте, че аз не си мислех просто, че ме боли главата. Аз си мислех, че ще умирам. Чудех се. Общо взето мислех, че наистина ще се мре, както се казва. Ходих, както ви казах, на очен лекар. Почнах да си нося очилата, защото си мислех, че ме боли главата заради очите. Това бяха неща, за които аз сама си пресъздавах, но главата продължаваше да ме боли. И колкото повече си мислех за главата, толкова повече ме болеше. И колкото повече се страхувах, тя още повече ме болеше. И се въртях в това състояние около месец. И реших да отида на психолог, който избрах съвсем случайно. Имаше добри отзиви за женичката. Отидох аз и това може би беше грешка. Защо беше грешка? Защото тази жена, явно тя също си имаше своите травми и проблеми. Освен, че не ми помогна, т.е. тя ми каза да си намеря хоби. Това, което ми каза, беше да внимавам мъжа ми да не ми изневери, защото той много работи и аз откъде мога да съм сигурна, че той наистина работи. Аз си казах, че вярвам изключително много на мъжа си и нямам толкова съмнение в него. И по никакъв начин не искам в този момент да си създавам каквото и да е съмнение. Тогава се прибрах и спомням си, че говорих с моя близка приятелка, разказах и цялото това нещо, което ми се е случило. Тя беше в шок, защото професионалист, който да дойде и да ти каже, първо, че тя ми казва: имаш проблем. Да, но проблемът ти е такъв, но ти внимавай с твоя мъж. Спаси ме това, тогава да не започна да се обръщам към мъжа ми с лошо. Може би факта, че все още психиката ми беше, то годе добре. В смисъл, да, аз си изпадах в тези състояния на тревога, на притеснение, на страх, но от към мъжа си аз се чувствах добре и сигурна. Но ако беше друг човек, не знам. Внимавайте при какви психолози ходите, защото явно не всички са толкова добри, колкото ни си иска. След това се обърнах към моя много близка жена, която е коуч, психолог. Сега няма да ги изреждам нещата, защото може да объркам нещо. Ще оставя инстаграма и казва се Габриела. Тя е много важна част от живота ми вече 3-4 години. И се обърнах към нея, защото с нея сме работили доста. Тя ме познава изключително добре и исках да пропусна частта, в която аз разказвам за себе си, за родителите ми, за семейството ми, за детето, а тя вече ги знаеше тия неща. Тогава работихме с нея, споделих и как се чувствам, споделих и всичко. Тя ми даде насоки, даде ми практически неща, с които бих могла да си реша проблема. Имаше подобрение. Имаше огромно подобрение, което обаче траеше около 2-3 седмици. И аз в момента, в който видях подобрението, спрях да търся помощ от нея. Почувствах се добре, казах си: о, започва да отминава, супер, започвам да се чувствам нов човек. Да, ама не. Беше за кратко. Може би вече дойде лятото, когато аз започнах да се напрягам ужасно много от факта, че нямам на кого да си оставя детето, макар и за 10 минути да вляза да се изкъпя. Сина ми пропълзя, което означава, че вече си бяхме нон-стоп заедно, навсякъде. Абсолютно навсякъде, разбирайте, дори и в банята и в тоалетната. Което мен започна да ме задушава много. И фактът, че аз нямах на кого да си оставя детето за 5 минути през деня, допринасяше аз да се чувствам още по-зле. Говорих нон-стоп с мъжа ми, с родителите ми,
по-скоро основно с майка ми, с приятелки. Много споделях на приятелки как се чувствам, какво е, но никой не ме разбираше така, както аз очаквах да ме разберат. Защото няма как някой човек да те разбере, защото не е в твоите обувки. След това започнах да се напрягам и от задълженията домакинските, от всички очаквания, които се изсипват върху жените, че ние сме майки и без това нищо не правим по цял ден, защо не е сготвено, защо не е изчистено, ама ти имаш време, защо не си го направила това, защо не си го направила това. Не казвам, че мъжа ми е говорил така. Мъжа ми не ми е говорил така. Говоря за този натиск, който идва от всички стереотипи, от всички очаквания, които има върху жените и основно върху майките. Това нещо започна още повече да ме потиска, че аз не успявам да се справя. И то колкото повече си го мислиш това нещо, толкова повече губиш желание да изчистиш, толкова повече губиш желание да сготвиш, толкова повече губиш желание да направиш нещо за детето ти или за мъжа ти, няма значение. Просто нямах желание. Единственото нещо, което беше основно в главата ми, беше просто да преживея от 8:30 до към 7 и след това, ако мога да избягам, щеше да бъде чудесно. Тогава се започнаха изправянето, тръшкането на детето ми, нон-стоп да иска да е в краката ми, да пищи, което още повече ме изнервяше и още повече ме изкарваше извън равновесие. Но страховете и цялата тревожност, че някой може да се разболее, страха от бъдещето, страха за утрешния ден, това нещо си продължаваше. Сещам се пример, с който да ви обясня до каква степен съм изпитвала страх. Повечето от вас знаят, че детските дрехи са през 3 месеца. Всеки път, в който се налагаше аз да купувам дрехи на сина ми, аз изпитвах една тревожност. Дали ще е жив и здрав да ги облече тези дрехи? Говорим за дрехи, които примерно са той на 3-6 месеца, аз купувам дрехи 6-9 месеца със свито сърце, защото, Господи, моля те, и се молех постоянно детето ми да е живо и здраво да си облече дрехите. Вие представите ли се за какво си говорим? Друго нещо. Избягвах да създавам очен контакт с сина си. Избягвах. Беше ме страх да го погледна в очите. Да го погледна и да се взирам в очите му. Аз тези очи съм ги поглеждала истински, може би 2 пъти в този период. 1 година от живота му. Защото в момента, в който аз погледнах, аз потъвах и потъвах в един ужас. Изведнъж се завърташе нещо като циклон, пълен с страх, с това, леле, детето ми здраво ли е, аз здрава ли съм, ужас, всички ще се разболеем, какво става? Не го поглеждах. Така си минаваше времето. Започнах да забелязвам, че в момента, в който се прибере мъжа ми от работа, сина ми беше върху него. В смисъл, той само чува, че се отваря вратата, това дете започва да пълзи, отива до вратата и реве и се тръжка баща му да го вземе. Не ми даваше да го взема, не се успокояваше в мен, за каквото и да било. Не можех да го успокоя. Търсеше баба си, търсеше баща си, искаше само баща си. Да, но нали всички казват момчето на мама. При нас го нямаше това нещо. Сега, на 1 година и 1 месец, това дете започна да ме търси. Истински да ме търси. Вече когато се прибере баща му, той не тича към него, като спаси ме, тате. Идва си при мен, успокоява се в мен, гушка се в мен. Нещо, което никога не го е правил преди. И аз съм на 100% убедена, че това отношение, което сина ми имаше към мен тогава, е било малко или много умишлено. Защото той вътрешно е знаел, че аз като негова майка не мога да му дам това, от което той има нужда. Не мога да му дам тази любов и тази майчина грижа, от която едно бебе се нуждае. Малко или много това също ми влияеше на психиката.
естествено, нормално е. И така си минаваха месеците. Знаех, че трябва да отида на психолог, знаех, че нещо не е наред, но знаех, че не трябва да ходя при психоложка, която ми е много така харесала на външен вид. И реших да отида при психоложка, препоръчана ми от моя близка приятелка. За съжаление, с тази жена просто не си паснахме. И тогава пак си отворих моята любима платформа за търсене на лекари и си намерих психолог отново. Важно е да кажа, че малко преди да тръгна на психолог, вече човека, който открих, аз мразех мъжа си. И той го знаеше. Обвинявах сина си за това, че не мога да отида на маникюр сега. Че не мога да отида на лекар сега. Че не мога да отида на фризьор сега. Това не са прищявки. Това са неща, които 90% от жените правят и това е време за майката и за жената и за време за себе си. Време, в което жената отива, прекарва 1 час там, зарежда се с позитивна енергия, защото е направила нещо хубаво за себе си и се прибира и може да си гледа детето. Но аз не откривах такова време. Откривах го събота, евентуално, с много напасвания, с графици, с компромиси, което още повече ме изцеждаше отвътре. По тази причина, както казах, обвинявах детето си. Аз не виждах това невероятно нещо, което всяка майка изпитва, всички пишат във Фейсбук стихотворения, романи, поеми, тази майчина любов. Не знаех къде е. Какво е това? Да, аз го обичам, но аз го виждах тежест. За мен това беше бреме. И не можех да го обясня на хората, близките ми. Никой не ме разбираше и всеки ми казваше: ма ти имаш дете, как така ще говориш? Това е най-хубавото нещо в живота ти. Това е най-важното нещо. Добре бе, хора. Ама не го разбирам. Съжалявам. Аз не го разбирам и вие не ме разбирате. Осъзнах, че аз живея в едно бъдеще. Не живеех тук и сега. И това нещо още повече засилваше негативните чувства в мен. Аз се чувствах недостатъчна. Жена, която не може да даде любов на мъжа си и на детето си. Чувствах се неспособна да сготвя, да изчистя и да гледам детето. Съответно и себе си. Чувствах се оплашена за себе си, за детето си. Много ме беше страх да заспивам, да остана сама. Или да трябва да си легна без да ми се спи. Пълен ужас. Чувствах се недостатъчно, че не мога да го направя, не мога да дам това, от което тези хора имат нужда. И това ме изяждаше отвътре. Караше ме да се чувствам още по-зле. И факта, че аз не се чувствах добре психически, целият този страх и тревога, която изпитвах, допълваше картинката. Аз самата не се чувствах добре в кожата си. Аз нямах търпение мъжа ми да се прибере от работа, за да се затворя в стаята и да рева. Много пъти съм изпадала в истерии, в крясъци, в които той е виновен в моите очи. Той е виновен за всичко, той не ме разбира, защо не ме разбира, как да му обясня. Нито имах желание да тренирам, нито имах желание да се храня нормално. Нищо, просто никакво желание. И то е един парадокс. Хем супер много се притесняваш за здравето си, нали, да не стане нещо. Хем обаче, че нямаш желание да се грижиш за себе си. И си в един такъв омагьосан кръг, от който не знаеш как да излезеш. Просто не става. Но това беше гадно. Не бях аз. Просто не бях аз. Беше друг човек. И затова ме болеше много. Хем ме болеше, хем ми беше тъпо, хем най-голямата мечта се сбъдва и аз не мога да й се насладя и се чудя защо ми изглеждаше толкова хубаво. Сега разбрах. Ама сега. Мили жени, мъже. Изключително важно е за мен мъжете да седнат и да изгледат това видео. Дали ще са на 23, дали ще са на
29, дали ще са на 35, дали ще са на 55 или на 75. Много рядко мъжете разбират за какво става въпрос и това е нормално. Никой не е в нашата глава и никой няма как да очакваме от хората да ни разберат. Мъжете не преминават през това ежедневие, през което жената преминава. Защото на жената ежедневието се променя на 360 градуса. Аз все още не съм си спила кафето, а е може би 2 часа. Така че, мили хора, мили мъже, жени, баби, дядовци, лели, чичовци, гуйчовци, моля ви. Пратете го това видео. Пратете го, за да може да достигне до повече хора и да разберем, да се опитаме да разберем жените. Много жени го крият. Много, ужасно много жени го крият. И много... Аз също го криех. Много го криех, защото винаги съм била супер контактна. Обичам да бъда сред хора. Обичам да разговарям с хора. Аз съм свикнала да живея с хора. Аз обичам да живея с хора. И изведнъж при мен нещата се случиха така, че аз се отделих от хората. Аз се отделих, отдръпнах се, оплаших се. Затова, жени, моля ви се, търсете помощ. Мъже, обръщайте внимание на жените си, послушайте ги, чуйте ги, когато дойдат и ви кажат, или дори да не ви кажат. Обърнете им внимание. И нещо много важно. Не на всяка жена се случва това. Последното нещо, което искаме е да оплаша жените, които са бременни или които много искат да имат деца или като цяло да оплаша някой. Не е това моята идея. Никой не е застрахован. Пак ви казвам. Това беше най-голямата ми мечта в живота. Откъде да ми хрумне, че аз толкова много няма да ми хареса в началото и целият този период, че аз чак ще го намразя. Търсете помощ. Мили хора, понеже това видео стана доста дълго, взех решение да разделя видеото на 2 части. Следващата седмица ще пусна видео, в което ще ви разкажа кои са моите начини, благодарение на които успях да се справя с това състояние, какво ми помогна в този момент и как изобщо успях да се почувствам по-добре. Абсолютно винаги можете да се свържете с мен във Facebook или в Instagram. Ако искате да споделите как се чувствате или как сте се чувствали, също така ще съм ви много благодарна, ако ми споделите за какво бихте искали да говорим по-нататъка. С удоволствие ще седна и ще го коментирам с вас. Просто ми дайте знак какво ви интересува, за какво искате да си говорим. Поделите ми, кажете ми. С удоволствие ще седна и ще ви разкажа. И отново благодаря!